Колко е? Оригинални с бандерол. 1,50 геврека паля. Добре, дай ми две. Те не беше току-що Старевички, сладички, пички, с големи, малки, средни цицки. Еротични, екзотични кочани, кочанки, моля. Старевичка, трепачи между краката, голям играч. По-волски. Гевека като перо на индизи. Солешен. Да, Старевички, Ало, полет, много са хубави. аеробика на езика, центровка на бъбрика, цигулка на коремчето, ламбада на езика, лек за червата, кев за душата. Айде, Има ли? Всички те почват да ви бъдат скоро за дарма цели европейска ожорска виагра. Ало, климатик, а вътре се продават царевички, кочани, гевреци. Нани, кой ще го вани? Кугурушки, гурус, дали рус. Ало, мамата се бао. Ясни геврека. Децата плачат, майките купуват бащите плащат за рамен, с дълги ръце. Геврека, дивека, се троска на далака, а майко дружки детето. Една дупка ли там? Да. Една дупка. Гледай чупката на геврека, дупката. Витамини, калци и протеини. Царевичката ме варила с него за ноче, ескостик 100% екологично сърцето намалява скоростта. Ало, мамата се бао. Ай, на YouTube ще гледаш. Големите всички. Ало. Обзорска виагра, моля. Information, aerobication. Leonardo da Vinci. Айде бе, курортисти. Не се Добре, правете добре. сериозни. Ало, Владко се тръгва, желаещи? Айде. Витамини, протеини, калци, аеробика, центровка на далака, цигулка на коренчето, секс машинки. Erotyczne, egzotyczne, koczane, koczanki, woda. Да, Господ.